Здравейте хора, имам да скъдещен телефон и се продава за 500 лева и още 500 лева този телефон. Ето го. Ето. Работи. Ето ще ви покажа. Чакайте, че ето работи, много оригинален телефон, работи. Доста е добре. Работи хора. Има тиктоци, миктоци, никак не забива. И може така да си го таковаш. Ето е така. Ето. И се продава за 500 и още 500 и го продаваме. Тъй че реших, че за вас да е, кой ще заспечели този телефон. И той даже се разгъва като таблет, хора. Ето, като таблет се разгъва. Ето, хора. Може да купите кавовка, всичко каквото си искате може да купите, но за 500 и ще видим кой ще спечели. Утре, ако има 500 долара, аз ще ви го дам този телефон, безплатен. Ако пишете на YouTube. На YouTube, хора, не на YouTube, еми там. Отдолу, ако пишете 500, 1000 да пишете. И го безплатен го давам. Даже всичко е ново. Даже вчера го купихме и аз имам тече iPhone и не ми трябва този телефон. И го продавам. Реших, че за вас. И ето. Ето за вас. Ето хора. Хора, извинявам се, че тук малко бъде такова. И ако има 500, ако напишете 500 отдолу на кибанката, нали? Напишете хора и тайната ще ви кажа как да снимам от YouTube. Ми го отпишете, може да ви дам този телефон безплатен, но вчера го купихме. И ето хора, този телефон безплатен е. Нито никакво чупене, нито нищо. Всичко си има. Вчера го купихме, всичко ново е, но на мен не купиха iPhone и този телефон не трябва и ето го телефона на всички родители това показвам, че ще купят тяхните деца или за себе си. И ето хора. И чао хора. И утре, ако имам 500 и напишете как да пусна от YouTube, да си пусна видео и може да го дам.